Едно кратко включване с анализ на масло Müller's 10V60 NT плюс вискозитет CFS 10V60. Изпратено ни е достатъчно голямо количество, за да направим 5 теста с чистото масло и 10 теста с мръсното масло. Това са осреднените стойности от резултати. Така, производителя казва, че кинетичният вискозитет при 40 градусова температура трябва да е 161 квадратни милиметра за секунда. Информацията има тук в този линк. Всъщност ще я покажем и ето тук в сайта на Müller's. Ето Müller's Oils Франция. Отиваме надолу, където беше спецификацията. Ето. Така. Грейда на маслото. Спецификацията конкретно за това масло. Това, което показваме, това казва, че производителят трябва да бъде 161 на 870 кг на кубичен метър. На новото, което ни е изпратено, ние замерваме 121 квадратни милиметра за секунда, което е доста голяма разлика. И при 40 градуса температурата е 845,6. Когато се прекалкулира, излиза близко до тази, която е от производителя. 863,4 кг. Тук не трябва да имаме повече от 3% допуск. Това е законовото изискване. Разликата е в използваното масло. Значително новото, диелектричната константа на новото масло, по принцип се движим около 2,23-2,24 при повечето други масла. Тук имаме 2,34 поради наличието на повече добавки. Диелектричната константа расте, плътността расте, 845, 853, това е при една и съща температура, и кинетичният вискозитет пада. Тук моите съмнения са за сажди. Най-често това е Mitsubishi Evo 9, най-често проблема е при недостатъчното изчакване да се охлади турбината. Тя е с водно охлаждане, въпреки това не се изчаква достатъчно. Оттам се прегряват сегментите на турбинния вал и много често започва едно пропускане на масло към изпускателната система, обратно сажди към маслото, прегаряне на маслото. И това най-често са резултатите. Понижаване на кинетичния вискозитет, защото се накъсва молекулата, повишаване на плътността, защото става по-тежко маслото от саждите, и диелектричната константа. Саждите са електропроводими. Това са резултатите от теста.